Както знаете, още при встъпването си в длъжност получихме задача от премиера да идентифицираме и да се борим с източването на публични ресурси. Днес искам да съобщя за една такава акция. Тя е на Икономическа полиция Пловдив. Касае НЗОК, като всъщност е установено източване на касата. Касае се за използвани около 3000 фиктивни пътеки от пациенти, които реално не са получили услуга по рехабилитация. Разпитани са над 35 свидетели, задържани са 6, които са към момента заподозрени в престъпление. Повдигнати са 5 обвинения. Сумата, която към момента сме идентифицирали да е източена по този начин от касата с тези фиктивни направления и с помощта на печати на лекари, които в голямата си част дори не знаят, че са използвани печатите им, е около половин милион евро за година. Продължаваме да разследваме годините назад, както и съответно дали тази практика е използвана и другаде извън на територията на Пловдив. Вярвам, че работата ще продължи и вярвам, че ще се доразвият и резултатите от тази работа.